Здравейте от мен, Венци Чипева. Радвам се, че отново е време да ви срещна с нашите щастливи хора. Всички сме чували, че който пее зло не мисли. Същото твърдение можем да кажем и за хората, които танцуват. Днешната ми гостенка се казва Мариана и е инструктор по латино и бални танци. И докато горещите салса стъпки вече са доста популярни у нас, то изкуството на салонния танц тепърва набира скорост. За нас Мариана сподели какво я прави щастлива и ни показа как изглежда един първи урок по валс. Здравей, Мариана! Много се радвам, че си гостенка в нашата рубрика за щастливи хора. Кажи ми, от колко време се занимаваш с бални танци? Мисля, че не само с такъв вид всъщност танци. Как се запали? Здравейте, да бе ми много приятно. Всъщност аз започнах да се занимавам още от 6 годишна възраст, много малка. Почти случайно стана. Гледах по телевизията един турнир, който излъчваха. Стори ми се изключително интересно и вълнуващо, след което след около седмица убеждаване на родителското тяло, че това е нещо интересно, ме записаха на танци и така буквално израснах по танцовите зали. А защо точно бални? Така това ми беше по-интересно. Сякаш не са много разпространени. Повечето хора се насочват към обикновено към някой латино стил. Балните така сякаш са от по-отминала епоха. И всъщност аз харесвам и латино танците, но балните са просто... Те създават едни дори социални умения, можем да кажем, тъй като наистина научават момичета да бъдат едни прекрасни, елегантни дами и момчета да бъдат съответно кавалери, джентълмени. Точно този възпитаващ елемент на балните танци според мен е много важен и разбира се факта, че те са изключително феерични, елегантни, красиви, когато се изпълняват правилно и се наблюдава една такава двойка истинско удоволствие. Учат ни на обноски, на държание. Абсолютно, да. Те възпитават, правят ни така много по-комуникативни, много по-лесно е човек, който се е занимавал с бални танци, да намери правилния начин на общуване с човека от срещу положния пол. Трябва ли задължително да имаме партньор? Да кажем, ако някой иска да опита, но няма подходящ човек до себе си, който да споделя интереса към този вид танци? Не бих казала, че е задължително. Разбира се, много по-приятно, когато една двойка се запише заедно, примерно двама влюбени, това е прекрасен начин да прекарат заедно свободното си време, но не е задължително. Много хора започват сами, включително има случаи, когато в балната зала намират своите половинки. Колко време минава, докато си проличат така резултатите, че сме научили нещо? Зависи от очакванията, които имаме първоначално. Първите стъпки могат да се научат след няколко урока, но разбира се, за да говорим вече за някакво качество и действително характер на танца да може да бъде предаден, ти отнема от няколко месеца до години. А какво друго включват балните танци? Така, човек, ако не е запознат, може би първата асоциация е точно валс. Даже поне на мен лично друго не ми хрумва. Какви са другите стилове? И всъщност 5 танца са включени в програмата на балните или още стандартни танци се наричат. Английски валс, който е по-бавен. Танго, но това е френския вариант на танго, не този, който се танцува в Аржентина. Виенския валс, за който всички се сещаме. Фокстрот или слоу фокс е другото именование на танца, той също е доста бавен. И куикстеп, който е американски танц, доста по-бързичък като темпо на фона на останалите. Кой е най-трудният за овладяване? Всъщност всеки един от тях има така своите трудности и те са много различни. От една страна виенския валс, макар като хореография, като стъпки да е лесен, е доста сложен като изпълнение. Куикстепът пък нормално е доста бързичък и това затруднява понякога начинаещите. Слоу фокса има своите специфики по отношение на стъпването, така че не мога да определя кой е по-лесен или кой е по-труден, то до голяма степен си зависи от самия човек, кое му импонира повече, кое с повече желание усвоява, но не е невъзможно да се научат. Това, че има някаква трудност, не означава, че е непостижимо човек да ги овладее.
Ако по филмите да се въртиш с огромна рокля в просторна зала изглежда лесно, то в действителност се оказа, че това е сложна задача. Най-хубавото на балните танци обаче не е въртенето под кристални полилей, а ученето на обноски. Балният стил върви ръка за ръка със свой собствен етикет, който учи мъжете да бъдат кавалери, а жените да се държат като изискани дами. Една позабравена романтика, която липсва в днешният еманципиран свят. Оказва се, че балните танци съвсем не са демоде. И ако сте се запалили, можете да блеснете с уменията си на доста различни места. Чуйте къде е от Мариана. Имат ли приложения така в реалния живот? В днешно време няма много балове. Няма много балове, но примерно доста често проявяват интерес към обучение по бални танци хора, които имат примерно някакъв статус в обществото, налага им се да ходят по официални събития. Вече дори в София има балове, които се организират ежегодно. Може също така да се използва и да впечатлите колегите си на фирменото парти по Коледа. Така че определено има човек къде да приложи уменията си, ако реши. Случва ли се да дойде, да речем, двойка, на които предстои сватба, понеже там знам, че се танцуват, нали, такъв стил танци? Да, всъщност много често първия булчински или първият танц на младоженците е точно някакъв тип валс. И е много подходящо една двойка да дойде, примерно след няколко урока, те вече са готови да подготвят един танц с различна хореография, дори може да бъде на специална музика, която те са си избрали, която има някакво особено значение за тях и обикновено резултатът е доста интересен и от една страна двойката е щастлива, приятно се чувства по време на своят сватбен ден, от друга страна и самите гости на тържеството обикновено стават много впечатлени. Трябва ли задължително да сме с официални дрехи, с големите рокли, бални, както си ги представяме? Докато се учим, не, разбира се. Вече, ако решим да изпълняваме танца, примерно както споменахме на сватба или в някаква официална обстановка, тогава можем да си позволим за дамите особено да сложат една дълга пола, по-широка, с една елегантна обувка, но иначе може да се танцува и в нещо просто, което ни е удобно, защото в крайна сметка това е най-важното, да се чувстваме комфортно и щастливи, докато танцуваме. Теб самата това, с което се занимаваш, прави ли те щастлива, като щастлив човек ли се определяш? Разбира се, танца е уникален начин човек да достигне до себе си, до собствената си душевност и да бъде в хармония както с самия себе си, така и с околните. Така че определено мога да кажа, че танците ме правят щастлива, затова и се занимавам с тях. Щастливи хора ли са хората, които танцуват? Мисля, че да. Най-малкото, защото тук в танцовата зала се освободяват от стреса, забравят за бързаното ежедневие, за работата, за ангажиментите и просто се отдават на музиката и на партньорството си. И какво ще пожелаеш на зрителите? Да бъдат наистина щастливи, да се наслаждават на живота, да мислят позитивно и чрез музиката, и чрез движението, да се опитват да бъдат в хармония със себе си и със света около тях. Това беше всичко от първият ни урок по валс. Резултатите идват бавно и са плод на търпеливи тренировки. Ако сте упорити обаче, ще можете да сте звездата на всяко по-официално събитие. А сега ви желая хубав ден и щастлива седмица!